Хубаво размазваме по ръцете. Така. Сега размазваме и кремчето. Така, втора част. Размазваме го идеално по кожата. Да се отличава. Така. Ето вижте. Бляскава. Дори не може да се хванеш бузите. Право, много се хуиска. Сега си ги размазваме нагоре. Така. Сега ще ви покажа гланцовете. Ще ги сложа на ръцете всичките. И ще видите кой ви харесва. Първи гланц. Пак на Juicy Plump. Ой. Затваряме го. Чища. Където го сложих. Слагаме и този. И слагаме и другия. Да го видите как изглеждат. Може да са прозрачни, но са много хубави. Аз ползвам не денонощно. Ето вижте. Чакайте ето и без лампа и без филтър. Аз предпочитам по средата всичките на върши. Сега се вършвам с тези мокри кърпи. Защото вече избрахме какви гланци. Вече ще има много кръпка, защо така? Ето комара ли много така? Така. Чакай да си спруша и кръка, защото малко коцапка. Така. Чистим да не лепне. Сега слагаме и от всичките. Светваме светлителът. Добре, да сложа филтър. С филтър съм по-красив. Само на долната устна ще се. Така. Вижте колко готино и блестящо. За най-блестящи. Дали ще излезе и топче? Не, той е прозрачен. Ома гъш, вижте. Слагаме. Искам да изкарам и топче. О, много сложи.